Освен постоянната поддръжка и похвалната инфраструктура в козлодуйското село Бутан, дело на кметът от НФСБ Ивайло Иванов, в населеното място съществена роля играят и самодейците от Народно читалище Заря 1911, които поддържат духа на патриотизъм в живота на хората. Ами, общо заето играят роля за развитието на културната дейност и не само, за обогатяване на самите деца. Участват с отбелязването на годишнини, празници и обичаи на селото. Годишнините са от освобождението на България, годишнина от обесването на Васил Левски, също така идването на Ботев на наша земя. Важно е също така и пресъздаването на обичаите, защото така запазваме духа в селото и националността си, защото ние наред с отбелязването на годишнините си имаме и своите обичаи, които ни запазват духа. Кметът от Национален фронт за спасение на България Ивайло Иванов оценява и подкрепя всички самодейци от читалището в развитието и изявите им. И детската музика духова, и двата танцови състави са така, са вече едни от символите и емблемите на селото. Представят, не само представят нашето село на различни участия в близки села, в областни центрове, но са и с участието си радват жителите на село. За самодейците всички тези дейности, освен че им дават възможност да изявят таланта си, ги мотивират да развиват и личностни качества, като отговорност и работа в екип, които са много ценни и ще са им изключително полезни в бъдеще.